Ще разбира коча. Той има една игра, който го дал си една игра. Коя беше столицата на Румъния? Давайте вътре. Будапешта. Будапешта. Защото да нагласят нашето време. Значи Будапешта беше на Румъния столицата. Ради София дали има. Прави сега тук. Аз съм мъчен да се свържа с тия тапанали миналия път, теб се свързах и в тия такова, нямал съм моторизация за това номер. С тия глупости не мога да разбера. Закона Сърбия като нас може. Да. Не би телефона да По го принцип те трябва. 30. Да, точно да не би заради той. Какво значение? Аз миналия път с кой се обаждах? Телефона. Ти от твоя телефон май се свърза. Че той твой не беше телефон тогава. Добре, кажи на брат ти да се обади да те свържи, бе. Да. Може и тъй да е. Даре. Да, ама няма и не бой. На ти два пъти набирам и бой. Да се пусна да дием ти екстри. Аз къде всяка спорих, забравих, чак там да им казвам и забравих. Чай да... Пробвам мой нещо да има, да знам. Мой говорят се обаждат, мой да ме бачкат. Трябва да работят, бе. Трябва да имат дежурни. Ами той ела ли викат, брат, ти кай за какво да звъниш или кай да пазарим и вика и после вика там, трябва кажа денето или там, после такова ли. Вика за какво кай се разкарва, той това вика да взема тебе и той се обади на това да кукал, но и на долу да кукал, че долу ще да ходи. Или ще им взе само бръвката и ще ви едно палче пак пастърне. Добре. Абе, аз утре пак ще ти се обадя. Валя, какво правиш, бе, мама? Нищо, снимам го. Какво трябва телефона ми да ми навива към част, кабелната ми да навива към телефона, защото трябва да ми държа. Ами не трябва по принципа, мама. Какво стана? Какво става тук сега? Може да си направиш юзера ли? Да. Тръгна ли? Да. Така, другата ли или не? Името няма нищо общо. Какви с тия работи? Да си направи името. Не, те купи дети